Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Ляво вместо крайно дясно. Франция гласува и избирателите опровергаха прогнозата. Непредвидима ли е Европа след серия от избори, които показват ясно желание за промяна и какво следва? И още за горещото политическо лято у нас и съдбата на следващите мандати. Започваме. ДПС с нов ход за втория мандат за съставяне на правителство. Този път няма да го връщат веднага. Мога да го взема и аз, излъчен за премиер. Нали? Аз няма да бъда кандидат за премиер. Най-голямата детска болница в украинската столица беше поразена от руска ракета. Това е едно от най-тежките нападения срещу Киев от началото на войната. Вижте болницата, какво повече да кажа. Равносметката до момента. Близо 40 жертви и десетки ранени след масирана атака в цяла Украина. Правосъдие и справедливост. Защо шофьори получават леки присъди, въпреки че са погубили живот? Борислав Костов и Ангелин от Стражица. Две прекрасни 17-годишни деца. Условна присъда. Техните убийци се чувстват безнаказани. Протест след присъдата за смъртта на Ани Явор се събра отново на булевард Сливница в София. Български деца ще излязат с футболистите на Испания на първия полуфинал на Европейското първенство утре. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. Детска болница в Киев стана мишена на масирани руски удари в Украина. Нападението срещу най-голямото педиатрично здравно заведение стана посред бял ден, докато то е пълно с пациенти. При руската атака на няколко места в страната загинаха близо 40 души, десетки са ранени. Удари имаше срещу 5 града, включително Днипро и Кривой Рог. Атаката става часове преди украинският президент да отпътува за Вашингтон за срещата на върха на НАТО. Зеленски обеща да отмъсти за стореното. От Москва за пореден път заявиха, че са атакували единствено военни цели. Момента, в който ракета поразява детската болница Охмадет в Киев, най-голямото педиатрично заведение в Украина. Майки опитват да успокоят разплаканите си деца. Лекари и санитари панически извеждат пациентите си от поразената болница. Загиват най-малко двама души. Потруйните остават затрупани хора, но броя им е неизвестен. Напълно разрушено е инфекциозното отделение. Частично срутени са травматологията, операционни зали и онкологичното отделение. Чуха се няколко експлозии, поне 9 души пострадаха, за щастие леко. Сградата обаче е разрушена. В момента е невъзможно да работим тук. Много се оплашихме. Чу се силен гръм и всички започнаха да тичат и да пищят. Слязохме в мазето, а там в абсолютна тъмнина беше пълно с оплашени деца. Ние сме от Мариупол и за нас това е повече от познато. Когато усетих как се тресат стените, знаех, че има експлозия. Макар и често да е мишена на руската агресия, Киев рядко понася толкова сериозни щети. А ракетната атака посред бял ден и то срещу детска болница шокира всички. Всичко стана толкова бързо, че бебето дори нямаше време да се оплаши. Нямам думи да опиша случилото се. Колата ни е унищожена, но важното е, че ние сме живи. Под руините има хора, не е изключено да има и деца. Това е едно от най-тежките нападения срещу Киев от началото на войната. Вижте болницата, какво повече да кажа. Само 2 часа по-късно следва нова атака в Киев. Този път срещу жилищна сграда. От Варшава, където се срещна с полския премиер Доналд Туск, Владимир Зеленски обеща да не оставя стореното от Русия без последствия и призова за минута мълчание.
Бъдете сигурни, че ще построим отново всичко, което тези терористи разрушиха. Бъдете сигурни и че ще отговорим подобаващо на варварите от Русия. Удари имаше срещу още няколко града, включително Днипро и Кривой Рог, родното място на Зеленски. По думите му, срещу Украйна са изстреляни най-малко 40 ракети, а макар и ПВО системите да са успели да свалят част от тях, други поразяват мишените си. Масираните атаки стават часове преди украинския президент да отпътува за срещата на върха на НАТО във Вашингтон. Една новина, която научихме в последните минути. Голям пожар над подбалканската ЖП линия София-Бургас в района между Розино и Кърнаре. Пожарът се разпростира на фронт от около 20 км на няколко огнища. Няма опасност за населените места за сега. На място са 7 екипа огнеборци от Карлово, Пловдив и Хисаря. Към мястото пътува и старши комисар Васил Димов, който е директор на Пловдивската пожарна служба. Огнената стихия е тръгнала от искрите на товарен влак, който е преминавал по ЖП линията. Пламъците са обхванали стотици декари земеделска продукция. При развитие на ситуацията ще ви информираме в рамките на емисията и на bntnews.bg. И сега към днешното развитие по сагата в ДПС. Делян Пеевски призова Ахмед Доган на среща и апелира ДПС да остане обединено. Днес той разговаря с областни председатели на движението. На въпрос какво ще стане с втория мандат, Пеевски каза, че ДПС ще се допита до останалите парламентарни групи и ако има шанс за мнозинство, движението ще вземе мандата. Кои са интересните акценти от задочния разговор, който се води между председателя и почетния председател днес, питаме Милена Кирова, която следи развитието на този случай. Добър вечер! Добър вечер. Веднага след като кабинетът Желязков не събра достатъчно подкрепа в пленарната зала, за което допринесе и разцеплението в ДПС, Делян Пеевски излезе и заяви, че вторият мандат ще бъде върнат веднага от Движението за права и свободи, за да не се забавя процедурата и да се стигне до предсрочни парламентарни избори. Днес обаче картината е коренно различна и ДПС са готови да работят и да вземат втория мандат за съставяне на правителство. Кой ще получи папката от президента трябва да реши парламентарната група на ДПС, но дори това да е самият Делян Пеевски, то той няма да бъде кандидата за министър-председател на ДПС, а движението ще търси подкрепа от останалите политически формации, като ще бъдат разпратени за целта и съответните писма. Що се отнася до взаимоотношенията между Пеевски и Доган, днес Пеевски говореше от името на колегите от ДПС, които по думите му искат едно единение, затова и Пеевски призова за обединение заедно с Ахмед Доган. Другия председател на ДПС, Джевдет Чакъров, днес не присъстваше на тази среща на председателите на областните председатели на ДПС. Нещо повече, той даже беше обвинен, че е звънял вчера и днес сутринта до тези областни председатели да не идват на срещата заедно с Делян Пеевски. Повече разказваме с Вера Александрова. Ако след неуспеха на кабинета Желязков решението беше ДПС да върне втория мандат веднага, днес има промяна. С колегите говорихме също, те ни призоваха да се опитаме да направим втори мандат, както искаха да направим първи мандат. И не мога да повярвам, че това се случи в последния момент, но за втория мандат ще пуснем писма първо на партиите, дали са готови да подкрепят нашия втори мандат. Ние няма да разиграваме държавата. Ако от писмата видиме, че има шанс за мнозинство, взимаме го и продължаваме. Парламентарната група на ДПС трябва да реши кой да вземе втория мандат. Мога да го взема и аз, с излъчен за премиер. Нали? Аз няма да бъда кандидат за премиер, това го заявявам тук, за да е ясно, но нека първо да мина тези консултации. Всеки мандат може да се стави правителство. Аз знам едно, че българските граждани искат правителство. За отношенията си с Доган, Пеевски говори от името на колегите от ДПС. Колегите призоваха за пълно обединение между господин Доган и мене, партията да бъде цяла, никой не може да си позволи най-малкото няколко делибей, които искат да я разрушат в момента заради своите амбиции. Нали, колегите това не го приемат. От моя страна тема няма. Аз съм готов да сме заедно и искам да сме заедно и ДПС да върви обединено напред. От тук нататъка то е на ход. Разговор Пеевски-Доган не е имало.
Защо почетният председател не се среща с вас? Имате ли обяснение? Вижте, аз лично обяснение за това нямам. Всичко, което имам вчера, го казах в декларация. Нека това да го оставя между мен и господин Доган. Ето, днеска го призовавам и му казвам. Аз съм готов да се срещнем. Колегите също са готови да се срещнат с него. Ние трябва да сме едно и да не си цепиме партията. Защо господин Доган не ги покани и вас? Вижте, кой ще кани господин Доган си е негово решение. Трябва да бъдем обединени. Призовавам и доктор Ахмед Доган към обединение на ДПС. Това никога няма да си го простиме и двамата с доктор Доган, ако партията се разцепи по уста Доган Пеевски. Няма ДПС на Доган и ДПС на Пеевски, уверена е Искра Михайлова. Има една силна партия, Движение за права и свободи. Няма различни ДПС-та, както казват. Няма автентично ДПС. Всеки избирател на Движението за права и свободи е автентичното ДПС. Кой има място в новото начало? Всеки. Пред БНР Хасан Адемов посочи като основен проблем това, че решенията не се вземат от колективните органи на партията. Доминират индивидуалните решения, доминира силовия подход и затова се създава определено напрежение. Иначе Движението за права и свободи е в топ форма и независимо от различния тип отношения, ДПС има силите, има имунния отговор на структурите да реши собствените си проблеми вътре в партията. На срещата с Пеевски днес присъстваха само част от областните председатели. Джевдет Чакаров с нощи в 11.30 ми звънял, та сутрин 8.05 ми звъня, каза да не идвам на събирането. Което не му прави чест, аз му се обадих за тази сбирка. Поканени са всички на тази сбирка. Ние ще си подадем жалби за заплахите и за натиска, който осъществявам върху колегите. Парламентарната група на ДПС ще се срещне утре в парламента. И да добавим тук още нещо. Днес от президентството съобщиха, че Румен Радев ще връчи втория мандат за съставяне на правителство на втората по големина партия ДПС в следващите дни, без да се уточнява конкретната дата. Сега, да си припомним и да обобщим до тук позициите на партиите относно възможността за съставяне на кабинет втория и третия мандат. Започваме с ГЕРБ. Според тях правителство беше възможно единствено с първия мандат, този, който получиха те като първа партия, но тази сряда беше отхвърлен от парламента. Каква е позицията на ДПС? След като преди дни председателят Делян Пеевски заяви, че ДПС ще вземе и върне мандата. Веднага имаше изказване на председателя Джевдет Чакъров, който говори след срещата на гласувалите против кабинета Желязков с почетния председател на движението в Росенеци. Тогава той каза, че ДПС ще опита да състави правителство втория мандат. И стигаме до днешния ден, когато след срещата с областните структури видяхте в столичен хотел, чухте Делян Пеевски да съобщава пред медиите, че ще сондират намеренията на партиите за подкрепа на кабинет с мандата на ДПС и след това ще решат. Да припомним тук, че тези дни се чака и официалното обращение на почетния председател Ахмед Доган и не е ясно дали това може да даде друга посока на този разговор. От ППДБ заявиха, че остават твърдо в опозиция. Опровергаха твърденията, че може да влязат в предложената от Възраждане анти-ГЕРБ и ДПС коалиция, дори под условие. След вчерашния Национален съвет на коалицията стана ясна идеята на ДСБ. Ако получат третия мандат, да предложат техническо правителство с участието на всички партии. А тази вечер Да, България решава дали да приеме тази идея. От ПП обаче вече обявиха, че настояват коалицията да остане в опозиция. Възраждане сега. Те остават на предложението си за анти-ГЕРБ и ДПС коалиция. Твърдят, че са водили неофициални разговори за това с ППДБ и с БСП и са получили отказ. Какво става с позицията на БСП? Оттам се обявяват за експертно правителство. Не се уточнява дали то може да се появи с втория или с третия мандат. Има такъв народ, искат третия мандат и твърдят, че могат да предложат експертен кабинет. Парламентарната група на величие се разпадна, знаете, така че там не съществуват включително и теоретични шансове за получаване на третия мандат, нито пък има единна позиция за подкрепа на друг мандатоносител. Но да видим още за позициите на партиите сега от Николай Минков. Според Божидар Божанов от Да, България трябва да се търси мнозинство, което да демонтира модела Пеевски. Ако
има мнозинство, което да може да демонтира модела на Пеевски, ние трябва да обсъдим дали то трябва да бъде търсено. Не предпоставяме партиите, които биха участвали или които не биха участвали. Доколкото виждам, заявката на колегите от ДСБ е за максимално широка подкрепа. Вчера Продължаваме промяната обсъдиха идеята на национално съвещание. По отношение на третия мандат, разбира се, трябва да се обсъди внимателно. Това предложение има своите предимства, но има и своите проблеми. Позицията на ПП след края на заседанието беше, че в 50-я парламент не виждат проевропейско антикорупционно мнозинство и затова ще бъдат опозиция. Днес от Възраждане заявиха, че позицията им остава непроменена, няма да подкрепят кабинет на ДПС и ГЕРБ. И ТН също са готови за третия мандат, който те виждат като експертно надпартийно правителство. Социалистите също поддържат подобна теза за кабинет на националното спасение с експерти равно отдалечени от партиите. Ами вижте, ако ще ни се връчи мандата само за да бавим времето, така се обезсмисля по принцип ролята ни. Нека да видим как ще се развият нещата, ще го решим. Има два изхода според мен. Един е рязко да се вдигне избирателната активност. Тогава картината ще се промени. И в парламента, и в възможността за правителство. А други е, въпреки тези проблеми, да се намери някакъв надпартиен разум, който да направи правителство, което, разбира се, да не прекрачва границите на разумните компромиси. Държавният глава до дни ще обяви кога ще връчи вторият управленски мандат на очи по света у нас. Президентът не е ограничен от времеви срок, в който е длъжен да покани втората парламентарна сила. Преценката е изцяло негова. Протест срещу присъдата за смъртта на Ания Явор се провежда тази вечер. Възмущение предизвика наказанието, което получи от съда 19-годишният Адриан Антонов. Спомняте си, той с висока скорост помете двамата младежи на столичен булевард и така ги уби. За два погубени живота Адриан беше осъден на 6 години затвор. Той направи пълни самопризнания и така присъдата беше редуцирана. Тихомир Игнатов сега още за правосъдието и справедливостта. Добър вечер! Добър вечер! Точно в 19 часа близки роднини и приятели на Ани Явор се събраха на булевард Сливница, за да почетат паметта на двамата младежи и с кратко шествие и минута мълчание. Тук на фаталната пешеходна пътека бяха поставени и цветя. Основната причина за протеста е присъдата от 6 години затвор, която получи Адриан Антонов на първа инстанция, който припомням, че е шофирал в фаталната отсечка със скорост от 106 км в час. Според двете семейства подобна присъда е, цитирам, подигравка с тях. Протестиращите поискаха по-строги присъди, най-вече за рецидивистите, също така и по-сериозен ангажимент на институциите по тема пътна безопасност. Тук дойдоха и доста представители от неправителствения сектор, които разказаха за десетки почернени семейства, които с години водят битка за справедливост. Оказва се, че ефективните присъди за причинена смърт на пътя и то на деца не са прецедент, но вижте повече в следващия репортаж. Близки роднини и приятели на Ани Явор отново се събраха на мястото на жестоката катастрофа, за да поискат справедливост. Въпреки, че на първа инстанция шофьорът Адриан Антонов получи 6 години затвор. Протестираме срещу безотговорността на държавата в лицето на съда в случая с решението си. Посланието, с което се обръща съда към цялото общество. Карайте, правете престъпления, така или иначе, ние ще издаваме ниски присъди. 6 години за убийство на двама човека, защото това според мен е умишлено убийство, за да караш от тук на там с 105 км в час, да ги удариш тук и да ги намерите от там на следващия си товар. Значи съчувствам на родителите на това дете, но той трябва да понесе отговорността си. Протестът е и за повече активност от страна на институциите, както и съпричастност към пострадалите в катастрофи. Това не са инциденти, това са пътни убийства. И е време цялото общество и абсолютно всички институции да застанат и да говорят сериозно по този проблем. Защото само днес има още трима загинали по пътищата на България. Посланието ни е, че правилата трябва да се спазват много по-сериозно и това е нещо много сериозно и хората не осъзнават всъщност какви грешки допускат, да вдигат много високи скорости по тези пътища.
От Сдружение Ангели на пътя следят от години проблема с размера на присъдите. Само на този лист са събрани над 20 случая със смърт на пътя на деца и техните семейства, борещи се за справедливост. Ангел Морунов от Любимец, който беше убит от неграмотен с над 90 нарушения на пътя, получи 3 години, той няма да лежи години и половина. Борислав Костов и Ангелин от Стражица, две прекрасни 17-годишни деца, условна присъда. Техните убийци се чувстват безнаказани, докато ние сме живи мъртъвци над земята и се бориме всяко едно българско дете да се прибере при семейството си. Според Ангели на пътя, макар законът да предвижда до 15 години затвор за причинена смърт на пътя, масово се налагат по-леки наказания. Над 80% се дават условни присъди. Просто понеже при случая с Явор Яни има доста на обществена, нали, медийна интерес, за това му дадаха и тези години. Иначе реално щеше да получи условна. В много от случаите се говори за корупция и за това да бъдат прикривани много от извършители. Те гледат това дали е млад, дали е чистил от градинките, дали има добри оценки. Само че и нашите деца имаха перфектни оценки, много добри и бяха бъдещето на България. Но никой не гледа за тях. Близките и роднините на загинали в катастрофи са категорични, че срещите им с представители на институциите ще продължат и занапред, с искания за строги наказания, най-вече за дръзките рецидивисти на пътя. Тук на фаталната пешеходна пътека вече са поставени защитни елементи. Оказва се обаче, че камерата за скорост, за която хората от квартала настояваха, е поръчана, но вече повече от година не е монтирана. Да, сигурно оправданието е в някакви процедури, но и казуси, които всъщност повдигат въпроса, трябва ли да се промени законодателството, така че правосъдието да бъде справедливо. Тихомир Игнатов по темата. И сега по друга тема, която предизвика изумление, след като сеяли бисквити с канабис. 5 деца попаднаха в токсикологията на Племенската болница. Забележете, те са на възраст между 4 и 14 години. И освен това, майката на едно от тях, жена на 23 години, също е в болницата. Приети са в тежко общо състояние, но са стабилизирани. И сега вече няма опасност за живота им. Теодор Стамболиев, включваме сега от болницата в Плевен. Добър вечер. Да започнем с, може би, въпрос, който буди най-голям интерес. Как бисквитите с марихуана са попаднали в децата? Здравейте, добра вечер от клиниката. Тук около мен в стаите са настанени натровените деца, както и 23-годишната жена, майка на едно от тях. Да, наистина, на пръв поглед абсурден случай, който буди абсолютно недоумение как е могло да се получи това, но по разказа на един от потърпевшите, мисля, че на майката, всичко е станало с среща с напълно непозната друга жена, която е решила да зарадва децата и близките на тази пострадала жена. Те от своя страна естествено решили да споделят тези сладки, които обаче много ясно е било написано какво съдържат. И малко, няколко часа по-късно всички деца плюс майката са се почувствали зле. Настанени са в болницата, наистина с много тежко състояние, с полуживи, както се изразиха тук в самото отделение. Но, слава Богу, за сега положението им е стабилизирано. Сладките са предадени. По-скоро остатъка от сладките са предадени на полицията и те първа предстои да се изясни точният им състав. Но нека преди това да чуем и видим ръководството на болницата, което каза нещо много важно за актуалното им състояние на децата. Вижте. Децата са пристигнали в тежко състояние, сумнолентни, отпуснати, не могат да ходят, с широки зеници и зачервени конюнктиви, което е навело колежката, която е била дежурна в момента, доктор Цветанова, на мисълта, че най-вероятно става въпрос за отравяне с канабис и при една добре снета анамнеза тя стигнала до бисквитките, които са яли децата. Теодор, извинява, един въпрос, който хрумва в момента, подозирам и на много наши зрители. Това е някакви ръчно правени сладки ли са, които са получили децата, или са пакетирани сладки, които се продават и се разпространяват някъде у нас?
Да, между другото, преди малко получих снимки от етикетите и от опаковките на тези сладки. Може би ще ги видим в сутрешния блок на канал 1. Тези сладки са пакетирани и на тях много ясно е написан съставът на сладките. Какво съдържат наистина, но те са написани все пак на чужд език и тези деца и младежи не са били длъжни да знаят този език и да го разчетат правилно. Те са възприели опаковката като сладки. Колкото до това, дали колко време ще останат тук децата, предполагам около още 2-3 дни максимум. Теодор Стамболиев, благодарим ти за това включване. Много въпроси остават. И най-важното е, не приемайте сладки бомбони от непознати на улиците. Още един изключително неприятен случай и казус. 19-годишно момче и негов приятел са били нападнати от охранител по време на парти на къмпинг градина. Едното момче е с счупена челюст. Според пострадалите, те не са провокирали нападателя, за да се стигне до физическа агресия. Полицията издирва охранителя от фирмата, която отговаряла за сигурността на събитието, отричат мъжът да е техен служител. Владимир и приятелите му избират бар на плаж градина за Чулай Морнинг. След като неволно едно от момчетата бута пицата на охранителя, той става агресивен. Решавам да му предложа, нали, да го компенсирам по някакъв начин. Чисто да му купа дори парчето пица, нали. И човека, както му казвам, искаш ли, се обръща и със засилката ми удря един шамар. Аз падам на земята. Тогава Владимир отива да помогне на приятеля си да стане, но в същото време също е нападнат по думите му от охранителя. Заради удари в лицето, челюстта му е счупена на 3. Според мен такъв удар не може да бъде нанесен с гола ръка. И най-малкото със собствените си очи съм сигурен, че видях нещо в ръцете му. Метален предмет беше със сигурност. Не мога да кажа какво точно, но можем така да спекулираме, че може да е бил бокс, метален бокс. Следва операция на челюстта. Сега Владимир говори трудно и се храни само с сламка. Родителите му са шокирани. Те по принцип не са агресивни деца, просто защото така са расли, така са гледани. Той отишъл да пита какво става. Защо го удряш? Той не е отишъл да агресира. Макар вече седмица да се разпространява снимка на предполагаемия извършител, той все още се издирва от полицията. Десетки, близо до стотици са охранителите, които охраняват такова голямо мероприятие. Това, което фактически затруднява намирането им е именно, че те са наети конкретно за вечерта на July Morning. Това, разбира се, създава затруднения. Те биват наемани от различни краища на страната. От охранителната фирма казват в становище до БНТ, че след инцидента са оказали съдействие на Владимир, но той не е споменал, че е пострадал от охранител. На разпространените снимки не разпознават техен служител, въпреки че носи отличителната жилетка на фирмата и са категорични, че не работи за тях. Въпреки това, отговорника по охрана на събитието е уволнен. С стреса, шока, травмата, да ходя по болници, по спешни. Вече съм свалил около 5 кг за една седмица. Мога да имам само с сламка. Ако извършителя бъде установен, ще бъде задържан, уверяват от полицията. Неизвестност и нестабилност във Франция след предсрочните парламентарни избори там. Опитите да бъде блокирана крайната десница успяха и така Национален събор остана трети. Първи, неочаквано, е обединение от леви и зелени организации под името Нов народен фронт. Президентската формация е на второ място. Най-трудната задача е да се формира мнозинство. Нещо като нас е ситуацията в момента и във Франция. Трудно ще се открие партньорство, около което да се създаде правителство. За разлика от десницата, които имаха ясен кандидат за премиер, крайната десница, това беше, знаете, Жордан Бардела, левицата няма. И не е един на кой да бъде той. А последната дума за номинацията на министър-председател всъщност в крайна сметка ще бъде на президента Макрон. Ситуацията е толкова заплетена, че в първите часове след изборите това се отрази и на пазарите и еврото падна. Да ни ориентира в тази ситуация ще се опита сега нашият специален пратеник в Париж, Ива Стойкова, с нея и оператора Христо Златков. Добър вечер, Ива. В цялата оплетена ситуация въпросът е има ли ход за стабилност във Франция. Добър вечер. Наистина безпрецедентна ситуация за Франция и тя е резултат от още по-сложни и безпрецедентни тактически ходове и договорки. Французите ясно заявиха срещу кого гласуват, но не и за кого, и това ясно личи в силно фрагментирания парламент.
Наистина центристите и левите успешно успяха да блокират крайната десница, но за сега отхвърлят възможността да управляват заедно. Затова и не са много останалите възможности за изход от политическата безизходица. Един от вариантите е настоящият премиер Габриел Атал да остане на поста си, нещо за което вече президентът го помоли. Друг вариант е да бъде връчен мандат на първата политическа сила, а именно Обединената левица, и така центристкият президент да се окаже в съжителство с ляв кабинет. Има и други по-малко вероятни възможности, като например правителство на малцинството или кабинет без крайната десница и без крайната левица. Разбира се, последната дума е на президента Макрон. За сега той не се е появявал публично в официално изявление на Елисейския дворец, само беше посочено, че той внимателно анализира изборните резултати преди да вземе решение. Ето още за изборите, първите реакции и коментари в тези толкова напрегнати предсрочни парламентарни избори във Франция. Френските избиратели нанесоха удар на крайната десница, но страната е изправена пред потенциална политическа безизходица заради твърде фрагментирания парламент. Противно на всички очаквания, лявото обединение Нов народен фронт спечели най-много депутатски места, близо половината, от които са представители на крайно лявата непокорна Франция на Жан-Люк Меланшон. В програмата му е заложена отмяна на пенсионната реформа и повишаване на минималната работна заплата. Въпреки че нямат абсолютно мнозинство, левите заявиха, че са готови да управляват. Волята на народа трябва да бъде стриктно уважена. Уроците от вота са безапелационни. Президентът трябва да се преклони и да признае това поражение, без да се опитва да го заобиколи по какъвто и да е начин. Големият губещ е крайно десният национален сбор. Въпреки че ще разполагат с исторически голям брой депутати, партията остана трета. Марин Лю Пен заяви, че победата й е само отложена, а Франция ще загуби време. Лидерът Жордан Бардела, който се готвеше да стане премиер, е категоричен, че продължава да е единствената алтернатива за Франция. За съжаление, алиансът на безчестните и опасните политически игри на президента Макрон и премиера Атал с крайната левица лишиха французите от политика на възстановяване, която те широко подкрепиха, като ни поставиха начало на европейските избори, а в последствие и миналата неделя на първия тур. Президентската коалиция, която загуби позиции през последния месец, устоя и остава втора политическа сила. Премиерът Габриел Атал уточни, че общият фронт между леви и центристи между първи и втори тур не означава общо управление, и подаде оставка. Тази вечер политическата група, която аз представлявам, не успя да събере мнозинство. И затова, верен на републиканските традиции и на принципите си, ще си подам оставка. Но президентът Макрон го помоли да остане в името на стабилността на държавата. Левите може да се окажат неподготвени да управляват и бързо да се разцепят. Това е победа на съюзници за една изборна вечер. Интересно е как ще се разберат крайно левият Жан-Люк Меланшон и умерения социалист, бившия президент Франсуа Оланд. Някои по-радикални представители на непокорна Франция предупредиха, че няма да влязат в голяма коалиция и да управляват с Меланшон, ако нямат мнозинство, за да изпълнят своята програма. Възможни са няколко сценария за коалиции. Сред вариантите след втория тур е техническо правителство от висши експерти, подкрепени от политическите партии. С цел да се гарантира безпроблемното провеждане на Олимпийските игри и да има бюджет на есен. Новото национално събрание се събира след седмица. С толкова време разполагат партиите да намерят изход от задаващия се политически блокаж. От години при избори във Франция се фокусираме върху крайната десница заради възможността Лю Пен да стигне до властта. Не се говори много обаче за победителите на изборите от вчера, новият Народен фронт, и това е естествено, защото те се появиха в началото на предизборната кампания. Това е алианс от леви партии, който имаше за цел да спре възхода на крайно десните. Фронтът няма еднозначен лидер, затова и няма ясна номинация за премиер. Освен отмяна на пенсионната реформа на Макрон, левите искат и въвеждане на данък за най-богатите. Още за профила на формацията ще научим сега от Емилия Запартова. В редиците са еколози, социалисти, крайно леви и комунисти. Вдъхновяват се от Народния фронт, дошъл на власт през 36-та и въвел платените отпуски и 40-часовата работна седмица.
Обещават минимална заплата от 1600 евро, данък богатство, отмяна на пенсионната реформа. Нямат един единствен лидер, но се открояват няколко лица. С най-голяма популярност е Жан-Люк Меланшон, пламенният водач на крайнолявата партия Непокорна Франция. Жан-Люк Меланшон е този, който научи отново левицата как да спечели. Този, който върна надеждата на милиони, като получи 22% на президентските избори. Благодарение на него новият Народен фронт съществува. 72-годишният Меланшон е заемал министерски постове като член на Социалистическата партия. Една от най-противоречивите фигури прави изказвания за класова борба и е обвиняван в антисемитизъм. 37-годишната лидерка на Зелените Марин Тонделие е отдавнашен противник на Националния сбор. Тази вечер социалната справедливост победи, екологичната справедливост победи. Социалистическият водач Оливие Фор също участва в основаването на новия Народен фронт. Франция заслужаваше нещо по-добро от алтернатива между неолиберализма и фашизма, каквато ни се налагаше от 7 години. Сред лицата на фронта е и Франсуа Рюфен, журналист, режисьор, депутат, който се отдели от Непокорна Франция и създаде своя по-малка формация. С не по-малки шансове за премиер са евродепутатът социалист Рафаел Глюксман и Лоран Берже, бив шеф на Умерен профсъюз. След като реши кой ще поеме поста в двореца Матиньон, новият Народен фронт трябва да обмисли как ще приложи програмата си с относително мнозинство в Националната асамблея и сенат, контролиран от десницата. Националистическата група Патриоти за Европа на унгарския премиер Виктор Орбан е вече трета сила в новия Европейски парламент с 84 депутати. Това стана възможно след присъединяването на Френския национален сбор, а лидерът му Жордан Бардела стана президент на новата група. Орбан обаче успя да привлече евродепутати от италианския премиер Джорджа Мелони, която беше начело на разпадналата се вече група Идентичност и демокрация. Освен че успя да стане трета сила в Европа в първите дни на унгарското председателство. Виктор Орбан направи трета изненадваща визита, този път в Китай. Преди това беше в Киев и Москва. Мисия за мир 3.0. Така бяха определени разговорите на Орбан с президента Си Цзинпин. Берлин вече реагира остро, като заяви, че в Пекин Орбан говори от свое име, а не от името на Европа. Заплахата от Китай, руската инвазия в Украина, защитата на новите страни членки на НАТО, Швеция и Финландия ще са основните теми на срещата на върха на Алианса, която се открива утре в Вашингтон. Не се очаква Украина да получи покана за членство. Знаете, българската делегация, начало с служебния премиер Димитър Главчев, тя вече пътува към американската столица, а позицията на страната ни за форума стана повод за напрежение между правителството и президента. Какво се очаква от срещата на върха? Прогноза на Тоня Димитрова. 4 април 1949 година. Денят, в който Съединените щати, Канада и 10 западноевропейски държави подписват Северноатлантическия договор в отговор на студената война с комунистическия Съветски съюз. 75 години по-късно основната заплаха отново е от изток и отново от същата държава – Русия. Само че страните членки не са 12, а 32. Украина ще доминира разговорите във Вашингтон и така трябва да бъде. Там се води война. Украинците страдаха много от забавянето на американската военна помощ. На срещата на върха във Вилниус миналата година лидерите на НАТО договориха първите мащабни отбранителни планове от над 3 десетилетия. И от тогава се изработват конкретни военни изисквания за реализирането им. Военни източници съобщават пред Reuters, че НАТО ще има нужда от 35 до 50 допълнителни бригади, за да се отбранява при атака от Русия. Една бригада се състои от между 3 и 7 хиляди войници, така че такъв план е огромно предизвикателство. Очаква се именно във Вашингтон да бъдат поставени конкретни изисквания за военнослужащи и оръжия, важни за отбраната. Ще се водят разговори и за способностите на НАТО да защитава страните членки. Имаме две нови членки – Швеция и Финландия, която има най-дългата граница с Русия и изисква усъвременяване на оперативните планове за отбрана на територията на пакта. Във Вашингтон ще бъде и украинският президент Володимир Зеленски. На миналогодишната среща на върха страните от Алианса не отправиха покана за членство на Украина, което предизвика серия от бурни изказвания на Зеленски. Препотвърдихме, че Украина ще стане член на НАТО и се договорихме да няма изискване за план за действие за членство. Казахме ясно, че ще отправим покана тогава, когато съюзниците са единодушни и условията са изпълнени.
И тази година не се очаква Украйна да получи покана. Вместо това, вниманието на лидерите ще бъде насочено към американския президент Джо Байден. Форумът във Вашингтон му дава възможност да разсее съмненията за здравето му след лошото представяне на дебата с Доналд Тръмп преди седмица. Но може и да стане точно обратното. Важно е американският електорат да знае, че Байден е в добра форма и това, което видяхме на дебата, е изключение. Дали чуждестранните лидери ще си направят собствени оценки и ще се опитат да преценят как стоят нещата, със сигурност. Но дали ще кажат нещо публично за това? Абсолютно не. За Йен Столтенберг това ще е последна среща на върха на НАТО, а във Вашингтон се очаква лидерите на пакта официално да обявят, че бившият нидерландски премиер поема поста от началото на октомври. Двама мъже, единият от които председателят на Национално движение Русофили Пловдив, Златомир Дьовленски, са задържани след операция на ДАНС и окръжна прокуратура Пловдив. По информация на заместник окръжния прокурор Галин Гаврилов, разследването се води за разгласяване на информация, която представлява държавна тайна. За случая съобщи още преди обед депутатът и секретар на парламентарната група на БСП за България Иван Петков. Той разказа, че в дома на Дьовленски е имало обиск рано сутринта, по-късно разследва Същите са претърсвали и кабинет в централата на БСП в Пловдив. Задържаните са свързани с община Родопи. Според кмета на общината Павел Михайлов, вторият арестуван е работил за кратко в общината като електроинженер и не е имал достъп до класифицирана информация. Предстои утре наблюдаващият прокурор по делото да прецени дали да бъдат повдигнати обвинения на двамата задържани. Разследването се води за престъпление по член 357 алинея 1 от наказателния кодекс, т.е. свързано е с това дали е разгласена информация, която представлява държавна тайна. Наказателният кодекс предвижда наказание лишаване от свобода от 2 до 8 години. Имало е моменти, в които са имали професионални взаимоотношения, но в момента няма някаква такава връзка установена. Нови правила за финансиране на дейността на аптеките обсъждат фармацевти и здравната каса. Промените се налагат заради драстичното увеличение на разходите за обработката на рецепти за безплатни лекарства за хронично болните. Предложението на Здравното министерство за решаване на проблема предизвика протести, а 9 аптеки подадоха предизвестие за прекратяване на договорите си с касата. Сега лекарите изписват до 3 безплатни лекарства на хронично болен на една рецепта. Аптеките ги продават без надценка, а като компенсация получават по 5 лева за обработка на всяка рецепта. От април безплатните лекарства за хора с сърдечно-съдови заболявания са повече. Разходите за обработка на рецепти също. Очаква се в края на юли те да достигнат 34 милиона лева, а бюджетът за тази дейност за цялата година е малко над 36 милиона лева. От Здравното министерство предложиха всички безплатни медикаменти да се изписват на една рецепта. Фармацевтите реагираха с протести. Последваха спешни преговори с касата за промяна на правилата за финансиране на обработката на рецепти за безплатни лекарства. Търсим вариант за процентно разпределение на възнаграждението спрямо стоеността на отпусканите лекарствени продукти. Този вариант отчита най-добре инвестицията, която прави всяка аптека в закупуването на лекарствени продукти. Вървим към едно по-справедливо разпределение на малкото останали пари. Опитвам се да го направим така, че при позволяване на възможността на пациента той да взима съответно лекарствените си продукти в различни аптеки, всяка да получи справедливо това, което е извършила. Сколко ще намалят разходите на касата, ако този вариант за финансиране на обработка на рецепти бъде прият, още не е ясно. Има варианти за пренасочване на допълнителни средства от други пера или да се разблокира резервът на касата. Разходите в болничната помощ са по-големи. Там също се очаква известен недостиг. След 31 август ще имаме възможност да направим анализ на изпълнението. Тогава може да се мисли евентуално за някакво предложение за актуализация на бюджета. Очаква се утре фармацевтите и касата да одобрят окончателно новите правила за финансиране на аптеките. И на финала на емисията ще ви покажем как един цял отбор отпътува днес от София към Мюнхен за първата полуфинална среща на Европейското първенство. Българският отбор на Евро 2024 се състои от 11 деца, които ще придружат испанските футболисти на излизане за срещата им с Франция утре вечер. 11-те българчета ще се докоснат до големите футболни звезди благодарение на един от генералните спонсори на турнира и ще бъдат талисмани на един от фаворитите за спечелването на титлата. Кой подкрепяш на европейско? Испания. Испания. И вие сега ще изведете отбора на Испания, за кого искаш да се хванеш? Родри. Как ще завърши матча?
Дай точен резултат. 3-2. 3-2. За какво? За Испания. За Испания. Те ли ще спечелят европейско? Да. Ами, аз искам да завърша 2-2, искам да има доспи. Важна е играта, така се разделяме. Спокойна вечер. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.